Да бъдете дълги години, живи, здрави, неразделни, влюбени един в друг до дълбоки старини. Честито! Дълъг и стръмен е пътят, който ви предстои. Той ще ви носи не само сладости, но и горчилка. Не само веселие, но и тъга. Дръжте се ръка за ръка, споделяйте своите грижи, страхове, тревоги. Помагайте си, така ще постигнете всичко това, за което сте мечтали. За мига, предълго чакан и желан, на здраве! Я изгрее ясно слънце, да огрееш двама млади неженени, дето искат да се оженят, дом да създадат, шарени люлки да люлеят, на малки дечица да се радват, да милуват, да добруват. Не ти ли казаха, момина мале, да не гледаш такава мома хубава, мале, издава. Дойдоха сватове, мале, цветето ти обраха, момата ти взеха, в друг дом я заведоха. Момеле, моме, лудата млада, кога се моме находи по бащини равни дворове, кога се моме не носи на майчино бяло гуло. Ела се вие превива, мома се с родалеле прощава. Прощавай, тате, прощавай. Хвала ти, дето мене си гледал, тате, отгледал и добре задумил. Много съм ти, тате, радости и ядове създавала, а ти добро ме даряваш. Сполай ти и прощавай. Прощавай и ти, мале. Хвала ти, дето мене си носила 9 месеца до сърце и 3 години на ръце. До днеска, мале, бяхме на едно. От днеска, мале, жива раздяла. Обеда ще се обядвам с свекър и свекърва. А ти, мале, прощавай. Прощавай, мале, и не забравяй цветето да ми поливаш сутрин рано с росица, а вечер, мале, всяка вечер със сълзи. Прощавай. Напред пристъпвай, млада невясто, напред пристъпвай, назад не поглеждай. Да не разплакваш мама и татко, да не натъжиш баба и дядо. Над момини двори 300 мъгли вият. Едната се спусне, другата падне, третата се на змийско око завива. А над момкови двори 2 слънца греят. Едното залязва, другото изгрява. Я излезте, момкови, мале и татко. Излезте и вижте какво добро иде. Добро иде, дваш по-добро си води. Гълъб иде, гълъбица си води. Месец иде, деница си води. Син иде, снаха ви довежда. За него булка за смяна, а за вази първа отмяна. Служи, мале, ръка на сърце и кажи, не ти ли се струва, че много бързо порасна Тихомир? Не ти ли се струва, че до вчера на ръце си го държеше и ожулени му колене целуваше или купаше? А сега мъж е станал, от теб се отделя. Свой дом иска да създаде, свое огнище иска да запали. И стопанка по сърце си е избрал.
Сега, мале, вземи по залък от питата и захрани своята снаха и своят син. Като очупваш от питата им пожелай, както не можем без хлябът на нашата трапеза, така и те да не могат един без друг. Както сръчни са ръцете направили тази пита и работливи пчелите събрали този мед, така трудолюбиви да бъдат и младите от този ден нататък. И както сладък е меда, така да са сладки и думите, които булката ще изрича в новия си дом. След като младите получиха по залък от майчината ръка, от бащината те ще получат по глътка вино. Отпийте от виното, то има еднакъв вкус и за двама ви. Затова и скърбите, и радостите в живота споделяйте взаимно. И както от лежалото вино, така и вашата любов се съхрани през годините и ви помогне да постигнете благоденствие и хармония. Обърнете се един към друг, чукнете чаши и изпийте виното до дъно. Който първи виното изпие, неговата дума ще се слуша. Младоженника. А сега горчиво. Скъпи младоженци, с подписването на граждански брак вие сте законни съпруг и съпруга. От сърце и душа желая на младото ви семейство щастие. Всяко ново семейство е ново начало. Вашето начало не бива да забравяте никога. То е породено от всеотдайната ви нежна любов и съединява живота на двама ви в една съдба. Семейството е магия, което ви прави най-близки в света. Магия, което природи вашето аз и ти в една толкова значима дума – ние. Днес е утрото на вашето ние. Утро изпълнено с очаквания за светъл и щастлив семейен живот. Днес изгря вашето щастие да си принадлежите, но това не означава само радост, а и отговорност. Бъдете отстъпчиви един към друг и не забравяйте, че човек се ражда, за да даде други му любов. Драги родители, приемете поздравления по случай задумяването на вашите деца. До сега щастието им беше ваша грижа. Вярваме, че ще продължавате да бъдете тяхна опора, ще им предадете богатия си житейски опит и ще помагате за укрепване на младото им семейство. Уважаеми кумове, да бъдете поканени за кумове е чест. Пожелавам ви още дълги години да бъдете свидетели на такива радостни събития от живота на Алияна и Тихомир. Мило семейство Тихомирови, желая ви много любов, за да е пълноценен животът ви. Достатъчно изпитания, за да ви поддържат силни. Много приятни изненади, за да се запази тръпката. Достатъчно добри приятели, за да ви дават спокойствие и подкрепа. Решителност, за да бъде всеки следващ ден от семейния ви живот по-хубав от предишния. Честито, бъдете щастливи! Сега желая на всички гости весел празник и добро настроение!
за Юхан и за Раско, които се намират в Германия. Хайде, продължаваме и чекам. От родителите на Българа, специално за всички от Асеновци, един хубав диджей, да обича да стана да играе. Hey!
чужбина заминате, Марина и старе. Децата си оставите и родите сами, в чужбина заминате, Марина и старе. Всички от Германия, дълги Холандия, поможе работите, елате си България. Всички от Германия, дълги Холандия, поможе работите, елате си България. Марина и старе.